Здравейте, най-чести участници на читателския клуб на Новобългарския университет, но и вие, които идвате по-рядко, избирайки си специално някаква книга, която обичате от много години или която напоследък ви е спечелила. Както знаете, в последните години, особено в този сезон на читателския клуб, се спираме на книги, около чието автори или около самите книги, когато има някакъв юбилей, мислим за това също, разбира се, винаги книгите да са налични на книжния пазар. Това не винаги е възможно с най-прочутите автори на някакъв писател, който навършва примерно 100 години. Но в дадения случай с Жорж Сименон избрахме една книга, която просто ни спечели и предварително решихме, че е най-удачната, заради това, че не е от групата на 75-те романа с Мегре. Не е, така да се каже, запазената марка на Сименон и същевременно, може би, това е от най-представителните романи на Жорж Сименон. Може би да започна с това, че за този автор преди всичко трябва да се каже това, че той попада в една ситуация в такива култури като българската, да бъде много четен, да бъде много издаван, но същевременно да бъде включван в категорията непременно на мейнстрим литературата, на популярната литература, в дадения случай на криминалния жанр, с което фактически да бъде и омаловажаван, да бъде превръщан в един просто автор на жанрови романи, в които единствено някаква технология и то добре позната по някаква рецепта и той, така скажи, изпълнява тази рецепта в много наброй книги. Всъщност обаче в рамките на френскоязичната култура, защото не става дума само за Франция, всички страни, в които френският език е езика на основният език на културата, е добре известно, че това е, може би, най-истинския наследник на Балзак в областта на в полето на реалистичния роман. Ще видим дали около това ще развием разговора днес. Ще тръгнем, разбира се, както винаги от текста, който нашия колега от библиотеката на университета Васил Димитров е написал. Този път той е написал един блестящ текст, в който е скрил максимално своите теоретични и други културологични интереси и прочити. Защото винаги имаме и това изкушение. Това е нещото, което е всъщност един от забавните моменти в читателския ни клуб, до каква степен ще се опитаме да ограничим своите специализирани познания. Мисля, че ние с доцент Фадел така рядко се издаваме като литературоведи. Повече се опитваме да бъдем наистина читатели на текста и да се опитваме да виждаме в този текст не с очите на професионалиста някакви неща. Какво да кажа най-общо, все пак заради това, че ще ни гледат, след това ще гледат този запис и в YouTube и хора, които малко знаят за автора и за романа. Първо да кажа все пак, че Сименон наистина е един от най-продуктивните автори. Това е добре известно. Клишето за него е, че е можел да създава по стотина страници понякога на ден. Много продуктивен писател. Това, което е важно в случая, е, че романа, който ще разгледаме, е един от романите, които са просто... Той спира да пише поредицата за Мегре, за да напише роман, в който преобръща нещата. Тоест пише един роман, в който, за разлика от класическия криминален роман, не се търси кой е извършителя на престъплението. Добре, тогава как може да бъде интересна една такава книга? Давам веднага думата на Морис Фадел, поради простата причина, че той миналата година публикува и една книга, която е изцяло посветена на криминалното, на литературата за престъпления и на разликата между детективска литература, криминална литература, литература за убийства. Въз основа, разбира се, в конкретиката на неговото изследване на българската литература
от 60-те до 80-те години на 20 век, но с големи теоретични части. Заповядай. Много благодаря. Много се радвам, че съм тук, че участвам в тази дискусия именно за Сименон, защото това е един от действително най-интересните автори през 20 век на криминални текстове. Криминални в една специфична особеност, специфична перспектива, защото действително Сименон създава криминални романи, които се отклоняват от класическия криминален, така да се каже, жанр, от класическата криминална литература, в която определящо е поведението на детектива. Това, което прави криминалната литература криминална, според мен, е не убийството. Убийство има във всичката световна литература, от Илиада насам, така че до това не я прави криминална. Прави я криминална, разбира се, присъствието на странната, неочаквана и невероятна фигура на детектива. Само той прави криминалната литература криминална. Нищо друго в нея. Това, което е интересното е, според мен, че всъщност тук имаме навлизане на една друга насоченост на криминалния текст, на жанър, който става важен след Сименон, това е нуара. Действително при Сименон криминалният жанър започва да се тази класическа рационалност, присъща за англоязичния криминален жанр. Това е именно присъствието на детектива като това, което Зигфрид Кракауер нарича рацио, т.е. мислещата без тяло машина на разсъждаващия, нечовешки разсъждаващия детектив, който е, разбира се, лишен от тяло. И това е посочено в един много важен признак, на който и аз обръщам внимание в книгата и много други се обръщат внимание. Това е асексуалността на детектива. Няма жени. Нямат жени. Шерлок Холмс няма жена. Това е изключително важен феномен, както и всичките други. Еркюл Пуаро е възрастен човек, който е пенсиониран и прочие, няма отношение към женския пол. Също така, разбира се, и самият Мегре, който също е един възрастен човек и също има много малко отношение към жените. Изобщо тази сексуалност минава на заден план в криминалния жанр, благодарение на което имаме един особен субект без тяло, който обаче заедно с това и по никакъв начин не общува с останалия свят в криминалната, особения описан свят, т.е. един тотален аутизъм. Всъщност Шерлок Холмс, ако трябва да бъде описан внимателно, това е един аутистичен субект. Тази е неговата структура. Така че в тази конструкция на отделеност, отдалеченост, несвързаност, той изпада в Шерлок Холмс в постоянни меланхолии и свири на цигулка, ту свири на цигулка, меланхолия, ту започва да разкрива и тези неща са много важни. Но тук имаме присъствието при Сименон действително на един на психологически елементи. Нещо, което криминалният жанр по принцип класическия, така да се каже, трудно признава. И това, според мен, е някак си много ясно се вижда и в този роман. По някакъв начин, ние не бива да мислим, и аз тук бих леко успорил това, което каза доцент Евтимов, не бива да мислим, че това е един различен Сименон. Защото и в криминалния си текст, и в криминалните си текстове, той отново обръща внимание на преживяването на ситуацията. Нещо, което в криминалния класически англоязичен жанр, като че ли отсъства. Там е много важно не преживяването, а разсъждението на детектива в последната страница на текста. Там той трябва да каже нещо изненадващо, да се окаже, че убиецът е съвсем онзи, който не сме очаквали, и тогава романът е успешен. Тук имаме обратното. Имаме много тънко усещане за психологията и от тук и връзката с този роман, който именно обръща внимание на психологическото, на това преживяване, на преминаването на границата и естествено на страстта, на страха и на всичко това, което формира нашето преживяване на света. Тоест това, което прави от криминалния жанр нуар. Така че в някакъв смисъл не може да се каже дали
този тип романи инспирират другия тип криминални романи, тези роман, роман Дюх, което е тези тежки романи, или обратното, така да се каже, самият криминален жанр е инспириран от тях, но това е един... Но не бих казал, че има толкова голяма изненада. С това спирам, разбира се. Пропуснах да кажа в самото начало, че всъщност днешната сбирка е една от сбирките с двоен юбилей. Всъщност на 13 февруари 1903 е роден Сименон, така че 120 години от рождението му именно този месец се честваха. А пък тъй като романа от 33-та година, 90 години от издаването на Къща край канала. В текста, който Васил Димитров публикува на сайта на Читателския клуб, отново го препоръчвам, се казват още няколко неща, на които аз искам да обърна внимание, преди да му дам думата. Едно от нещата, за които той говори, е християнския пласт в този роман, а може би изобщо в творчеството на Сименон. Между другото, което Васил е написал, е, че освен жид, всъщност Сименон е другия любим автор на двамата най-известни католически белетристи. Изобщо. Моряк и Бернанос. Така че това може би е нещо, на което си струва да се обърне внимание. Другото е леко игривото определение, дадено от Васил, че стила е своенравен постнатурализъм. Значи имаме проблем с понятието роман-нуар. Може би около това трябва да говорим, какво значи дали романът е типичен представител. Психологизъм, в какъв смисъл. Християнски пласт, в какъв смисъл. И натурализъм, постнатурализъм. Да, това също наистина е важно да се каже. На пръв поглед звучат като етикети тия неща. И роман-нуар, и постнатурализъм. Но може би чрез тях всъщност изследователите и по-внимателно занимаващите се с романите на Сименон се опитват да наименуват нещо съвсем конкретно в тези книги. И така, все пак да дадем думата на Васил. Може би отпред по-добре заради камерата. Меси, парадоксално е, че днес гледаме на Сименон по-скоро като на криминален автор, който е писал и тежки, сериозни романи, докато съвременниците му по-скоро са гледани на него като на един много сериозен писател, много обещаващ писател, дори от ранния му период, който е писал и криминална, и сензационна литература. Тези неща така или иначе са били жанрово свързани, както в Италия нуара, криминалната литература, сензационната литература се обозначава с една дума джало, жълто, и след това са имали някакви такива жанрови дистинкции с течение на времето, така е било и във Франция. И всъщност Къщата край канала се води за първата му от поредицата книги от така наречените тежки романи, но всъщност това е третата, тъй като той прави някакви още две хибридни форми, едната е дори с комисаря Мегре, където вече се виждат тези тенденции в неговото писане. Интересно концептуално решение лично за мен е това, че романа от 12 глави, като първите 11 така повествованието тече в една линейна плоскост и всъщност в плоскостта на един атипичен роман-нуар, който наистина от една страна черпи така концептуално вдъхновение от белгийската традиция на да не забравяме, че Сименон е най-така известни и продаван белгийски автор в света. Той е валонец, в смисъл от смесен происход, но е френскоязичен. Това по един органичен начин го прави част от валонската културна общност. И така. Той само ще все пак да довършим тая линия. Да, значи
намерих си мисълта. Той органично се вписва в тази традиция на декаденството и на символизма, които са дълбоко органично вкоренени в българската култура от 19 и 20 век. Поезията, знаеме Метерлинг, Вернхарн, прозата на Роденбах, Мъртвата Брюге и прочие, както и в белгийската живопис също така. От друга страна, вече е 1933 година и той се опира не само на Балзаки, но и на Зола, както аз говоря за постнатурализъм, обаче го апгрейдва по един много по един крайно талантлив начин, защото така като червена линия в целия текст е темата за дегенерацията, за наследствеността на криминалното, на инкриминиращото, на стигматизиращото те. Бащата, патер фамилия, умира още в началото на романа. Романа завършва с двойна смърт, пардон, започва с двойна смърт и завършва с самоубийство. Това пряко или косвено кореспондира примерно парадоксално с автор като Маркс Нордау и с неговата дегенерация. Вродения сифилис пряко или метафорично се просмуква в целия роман и обяснява по един научен начин действията на и постъпките и нагласите на героите. Но от друга страна с това се изчерпва така натуралистичния пласт, заедно с много такива поетизиращо натуралистични, направо имажинистки такива описания на пейзажа, на отношенията между хората в тяхната тъмна гама. От друга страна, обаче, това не е наистина вулгарният натурализъм с някакви научни основания, ами напротив, просто католическия бекграунд, и тук ще намесам и темата за християнството. Той от тежко католическо семейство с такъв бекграунд, самия Симеон, той е готвен от малък за свещеник, но като младеж преживява религиозна криза и става агностик, обаче това по някакъв начин остава винаги в него, този пласт. И всъщност романа за мен не е криминален, защото и това не са и престъпления, т.е. те не консумират състав от наказателния кодекс. В негови дискурс това са грехове. То това е интересното и така тази триада секс, католическа вина, възмездие и прочие е абсолютно перфектно, нали, експонирана в течение на цялата книга, а и така католическата представа, че един грях води до друг, също тази диалектика има в романа. Главната героиня, 16-годишната Едме, е фан фатал, жената вамп, жената сукуб, която е също позната от декадентската литература, но тя не влиза в така рустикалния рай на фламандското село. Напротив, те си влияят взаимно в най-тъмните си рационални енергии, за да пропаднат синергично заедно надолу, да се завихрят в блатото. И всъщност, ако си представим едно блато, което е живота на Едме и нейни два братовчета, защото това е и до голяма степен книга за един любовен триъгълник, те през цялото време, агонизирайки, се опитват да излезат от него, но всъщност затъват и най-накрая се отдават в блатото на собствените си страсти. Така че при Симеон го има това, тази християнска структура на греха, ясно показана. От будните мисли, в самотата на леглото, сладострастието и така нататък, до първото убийство на детето, което заварва братовчерите в сеното в някаква сексуална ситуация. И оттам нататък финалното убийство, когато тя се жени Едме за по-големия си братовчет, за по-големия брат, по-малкият брат ревнува, тъй като изцяло в нейната еротична власт и го, и,
изнасилва и убива на свой ред, но това не е някакво такова формално възмездие. Това е просто естественият резултат, показва Сименон, от предразположеността, от това, че тези хора абсолютно са ясно с това, че са обречени изначално, че нямат власт на собствените си така постъпки, нямат вътрешна свобода, а са обречени на своя гибелен край. И тук ще си позволя да цитирам финала, който е много силен. Само няколко абзаца. Мъжът бавно се надигна и поклати толкова огромна глава, че в светлината на огъня изглеждаше нечовешка. Обърна се бавно и си видя, че е спокоен, на очите му сухи. Наследствен сифилис, прошепна лекаря, наследовател Коземанс, който не го чу или не го разбра. Гласа на комисаря поде отново. Жев Ван Неост, в името на закона ви арестувам за убийството и изнасилването на снаха ви, Едме Ван Неост, извършени тази сутрин в дома на същата на улица Брюксел. Тогава мъжът срещу тях с мръсно сило като брашното лице прокара ръце по бузите, клепачите и тила си. А да, въздъхна той и се обърна към огъня. Комисаря помисли, че е наубил нещо и се нахвърли към него, прихващайки го през кръста. С едно разтърсване Жев го отстрани и без да помръдна от място си промърмори. Не вдигайте толкова шум, малките може да чуят. След известно време добави, ще излезам през големия портал. Сякаш огъня го задържаше, когато погледна посетителите прилича на слепец, загубил зрение от дълго взиране в пламъците. Жев Ван Неост тържествено произнесе прокурора, давайки знак на стенографа да се приготви да запише отговора. Защо убихте снаха си? Комисаря бе приготвил белезниците. В двора бременната сестра викаше с остър глас. Алис, Алис. Жев отговори с неочаквана злоба. А вие какво щяхте да направите? На следващата нощ скочи от прозореца на затворническата лечебница и след 6 дни агония умря. Значи тук в този пасаж, който ви прочетох, най-ключовото нещо за, не само за този роман, а за цялостното писане на Жорж Сименон, е основният му принцип да се разбира, не да се съди. В изречението това е изказано абсолютно ясно, а вие какво щяхте да направите? Тоест, той винаги е на страната на своите герои. Няма елемент от някакво такова триумфиращо, формално осъждане и естествено някакво такова гротесно, сензационно експониране на самите престъпления. Не случайно така религиозността на Сименон, въпреки своята така агностическа версия по-късно, го превръща в любим автор на Андре Жид, на нобелиста Андре Жид, който основателно или не го рекрутира сред цялостното поколение на своите, на тези писатели, които са от междувоенния период. И то е интересно, че рекрутира него, а не примерно един Жюлиен Грин, който лично за мен е много по-така органичен наследник на писането на Моряк и на Жид. Може би с Андре Жид го сродява това, че и той е от така строго протестантско семейство в случая, но и той след това финишира в един агностицизъм по тотално други подбуди, разбира се. И да, това са в общи линии нещата, които на първо време искам да кажа. С това започнах и си изгубих мисълта. Интересното композиция на романа е, че последната глава всъщност се изказва от името на следствието. Там е криминалният момент в нея, но всъщност това до голяма степен деконструира претенцията на криминалното писане, точно за това, за което доцент Фадел говори, защото тази фактология, която се изкарва там, по никакъв начин не ни помага да стигнем до истината. По един перфектен и много талантлив начин Сименон ни показва радикалната разлика между факт и истина. Тоест, факта
сам по себе си може да има в най-добрия благоприятен случай неутрално отношение относно истината, ако ни противоречи дори. Може би аз малко да продължа. Много интересно беше това, което каза Васил. Сега, като продължение на него, бих казал, че криминалният жанр се намира в сложно отношение спрямо правото. Защото, примерно, Шерлок Холмс не е полицай. Значи, много важен елемент от това е, че той е частен детектив, какъвто и Еркюл Пуаро. Тоест, те не са свързани с институции на държавата, не са разследващи, не са законодателно. Обикновено е полицията е безсилна и карикатурна. И много интересен е феномен на това, че всъщност детектива се занимава с неща, които са тайни. Примерно, не трябва да бъдат разследвани, като едно писмо, което се намира в, което е изчезнало от спалнята на кралицата. Т.е. това, което не трябва да се знае, трябва да се разследва много внимателно случая, така че да не стане публичен. Много често Шерлок Холмс се подиграва на полицаите. Това също е важно. Тоест имаме едно усещане за това, че не юридическата истина е истината за престъплението в криминалния жанр. Това е, а Мегре също така е, той е директор на парижката полиция, но същевременно като директор на парижката полиция той разследва сам. Тоест той не разследва с средствата на парижката полиция, а самостоятелно, тя се каже собствено, като един индивидуален творец, субект разследва. Това е много любопитен факт. Детектива е някакси винаги извън правото при истината, показвайки дълбоката разлика между правда, истина и между истина изобщо, като трябва да бъде това, което продължавах и това, което Васил каза, много интересно. И тук е виждал и в самия роман това, при тази разлика много любопитна между последната глава и другите. Добре. Добре, наистина много неща могат да бъдат казани. На мен много ми хареса тая тема за връзката между жълтата пък сензационната литература, криминалната литература и в крайна сметка критическия реализъм. Защото и в журналистиката в крайна сметка е така, нали? Това, което наричаме в наши дни постижения на разследващата независима журналистика, генеалогически е силно свързано с сензационната преса. Достоевски е черпил за най-големите си книги вдъхновение от това, което сега печатат Блиц и Пик, примерно. Тоест, криминалната хроника. И много обичал този тип романи, превръщайки ги в нещо трето и четвърто след това. А и да не забравяме, че един такъв негов голям антифен, като Набоков, твърди за него, че той е един просто успешен криминален автор. Да, но да се върнем към Сименон. Сред нас има и един много изявен франкофон и всъщност преподавател едновременно в областта на политическите науки и същевременно силно свързан с франкофонията и с френските изследвания. Това е Радосвета Кръстанова. Аз много съм благодарен, че тя сега се включи. Включително и не просто защото става дума за френскоязичен белгийски писател, но и защото има лично отношение към него и към романа, доколкото разбрах. Радосвета, заповядайте. Може ли с микрофона? Чакайте. Да, благодаря за представянето, обаче аз бих предпочела наистина да събера повече впечатления от вас. Аз ви слушах много внимателно, въпреки че не изглеждаш така. Обаче бих предпочела наистина да си изразя мнението малко по-нататък, ако е възможно. Добре, благодаря. Тогава кой от присъстващите иска да каже нещо или за Сименон, или за конкретния роман? Благодаря. Емо Дайнов. Няколко много интересни теми и подтеми вече изскочиха, така че бих искал да добавя и своята гледна точка. Първо, че
До някъде Еркюл Пуаро и Мегре се препокриват, защото Еркюл Пуаро е пенсиониран Мегре в известен смисъл. Той преди Първата световна това е работил в Белгия. За телесния и безтелесния детектив. Телесният детектив се появява в англоязичните жанрове, да кажем, с Дашиел Хамет, след него вече. Да. 20-те и 30-те, да, след него Чандлър, след това се разделят на по-интелектуални продължители, като Рос Макдоналд и съвсем хиперболизирано телесни, като Мики Спилейн. Християнски пласт. Там също има християнски пласт, който също стъпва върху 19 век. Тънички, ефтини брошурки за масовото население, които често са измислени, но винаги е разкаянието на престъпника, което после виждаме и в Пощальона звъни два пъти. Стига чак до Лолита, където също под формата на разкаяние на главния герой. Да, телесно и безтелесно. В известен смисъл Сименон при него не се отива от аутистичния мозък на детектива напред към телесността, а може би е една крачка назад към безтелесно, облачно подобно, соларисно, всевиждащо, всезнаещо съзнание, стъпващо върху сериозните романи на 19 век, особено във френската и руската литература. Е, това беше. Благодаря на Емил Дайнов. Не знам наистина по коя линия всъщност прекалено ще изглежда, че отиваме в нещо прекалено. Защото тази тема за семейството и за този грях, който води в крайна сметка до някакво уродство, нали, до инцест, и до видимо уросто физическо у наследниците. Това е някаква линия, която действително и при Золая има, и при Мопасан особено пък. Но не това може би е най-натрапчивото, макар да присъства в къщата край канала. Това типичното за роман нуар време навън. Нали, лошо време, безслънчево време и така нататък. И тук го има естествено, но дали това също е достатъчно важно, за да бъде специално подчертавано. Не знам кое в крайна сметка може да бъде причината да изтъкнем този роман като особено значим. Аз специално много харесах в текста на Васил Димитров това, че наистина там се подчертаваше, че и в разговорите на героите, и в коментирането на техните постъпки присъства тая тема за това, което е морално допустимо и кой е нарушителя, кога се е случило нередното. То е някак си издърпано назад в едно неясно кога точно време. На мен леко ми приличаше атмосферата на тая книга, да ви призная честно, наистина, макар че сюжет е различен, но на повестите на Елин Пелин. Просто някак си, нали, шешкат, да, различни герои, не е точно така и прочи. Имах едно такова усещане. Да, Морис, ако иска да... Едно и също време. Сега, интересното е, че тази тема за съответно за дегенерата и изобщо за тази биологична предопределеност, тя е много силна и при Хауърд Лъвкрафт. И при ужаса. Защото ужаса е при Лъвкрафт, според мен, е тъкмо тази предопределеност. Неочакваното откриване на един от героите на Лъвкрафт, че и той принадлежи към тези дегенерати, които наблюдава. И изведнъж се поглежда
вижда, еми, аз съм такъв. Тоест, така се казва, всички в един момент сме обхванати от това и оттам е ужаса и страха. Нещо интересно също в романа е това настояване на Сименон, че героите се възбуждат от това, което ги отвращава и ги отвращава това, от което се възбуждат. Тоест, те са изцяло в плен на тъмни и рационални сили, което си е абсолютно наследство от декаденството и символизма. Само, че тук идва неговия тънък нуар психологизъм. Тоест, не го избива на тази автоматика, на тези хора в автомати, като в киното ръцете на Орлък или на Веди Кинтулу или на Алару, на героината на Ханс Хайс Еверс, а това са живи хора от плът и кръв, на които докато пропадат и докато умират и докато се самоубиват и самоунищожават, ние към тях може да изпитваме някаква радикална емпатия поради тяхната обреченост и беззащитност, да станат жертва на самите себе си. Може би да поканя, ако искат да вземат участие в разговора, Жустин Томс или Надя Терзиева, дали не прекалихме с мрачните текстове този сезон в поредицата обсъждани книги. Жустин, заповядайте. Аз ти го казах преди да започнем, прекалихте. Много, много, много тежка и мрачна поредица се получи от последните 4-5-6 сбирки, т.е. от началото на годината учебната май. Така че се надявам да направим някакъв завой към нещо малко по-жизнено и хубаво. Не, че това не беше хубаво, разбира се. Аз съм франкофон също и съм си учила на френски също. Но... Да. Ами аз тази книга не е възприемам много като криминална книга. Тоест аз през цялото време и с Васко си говорихме на тая тема, че като почнах да я чета, си мислех, че много се доближава до това, което изпита, когато четах Патриша Хайсмит. Тоест в тази книга много бавно и постепенно се разкриха нещата, които се случиха накрая. И през цялото това време, докато четях книгата, аз изпитвах удоволствие от това четене. Защото тези мрачни картини, които бяха описани, бяха така майсторски създадени, че въпреки тяхната черна краска, някак си човек се приковаваше да ги чете и за да следва следващия епизод, за да види какво ще стане. Освен това, героите, изградени изключително сполучливо, изключително пълноценно, с много психологизъм, с голяма вещина. Наистина голяма изненада беше тази книга, нали, за мен е специално. И в този смисъл, макар че книгата е мрачна, на мен ми беше интересно, тъй като героите бяха много близки в своята същност, като обобщаващи образи на това как една жена се опитва да постигне своите цели. И съответно как мъжете по един или друг начин са подвластни на това, което се случва, в смисъл примамени, захванати и накрая попаднали в собствените си клопки. Така че смятам, че книгата е голямо попадение и благодаря на водещите на клуба, които я избраха. Мисля, че всеки един от нас е намерил нещо в нея. И тази тема за религията, значи, може би да кажа нещо, което Васко спомена за истината и за правото. Изглежда много ярко се вижда в тази книга, че в едно престъпление правната гледна точка е съвсем отделна от това, което стои в основата на истината и че тя е много по-различна,
Така че в това отношение мисля, че Симеон много-много убедително е успял да ни покаже това, тази разлика, тази огромна разлика. Смятам, че е много успял в тази посока. Това е. Людмил Георгиев, Нов български университет. Тъй като в последно време съм ангажиран с работа по въпроса за университетските общности. И с радост виждам една прекрасна университетска общност, обладана от литературен екстаз, която преекспонирано, казвам го в добрия смисъл на думата, се заравя в натрупването на сложни думи, в известен смисъл за сметка на яснотата. Сега, това не е лошо, защото тренира човек да мисли, тренира човек да се обогатява в различните значения на думите и с това до някъде се постига компенсиране на онова, което даден специалист е постигнал в полето на изсушаването на собствената си специалност. Защо казах това за сложността? Защото романа казва едни съвсем прости, обикновени неща по един много тежък начин. Какво казва за мен? Споделям собственото си впечатление. Първо виждаме един Симеон, който е силно разочарован от жената. Той си отмъщава накрая. Той е преживял огромно разочарование през женския свят. Вероятно, за това роля играе силната му религиозност, която го възпира и която възпира и неговата сексуалност, която съвсем скрито, а на някои места и съвсем ясно е демонстрирана. Защото той се услажда през перверзията, която неговата главна героиня развива. Това е силна перверзия. Това да се наслаждаваш на убийството на животните, на останалите неща, под формата на това, че са ти неприятни, но всъщност ги преживяваш заедно с правещия го. Това е подчертано настроение към женския свят и тук ме учудва майсторството, с което той говори за жената, защото той казва нещо, което дори съвременният човек малко знае. За това, че жената поради сложността на вътрешната си природа не може да сглоби един мъж изцяло. Тоест не може да постигне пълнотата, която е вълнува вътрешно и качествата, които и многото качества, които търси в мъжа. Затова тя сглобява мъже. Всяка една жена натрупва сглобка. С един си говори, с друг прави секс, с трети го експлоатира по някакъв друг начин, с четвърта предпочита тя да бъде експлоатирана, но така или иначе, това е в ранния женски свят. Жената го усеща много рано и започва да действа по този начин. Това е напълно чувство, напълно чуждо за мъжа. Мъжа в този случай е крайно несъвършен и Симеон показва собствения си пол, тук в този роман специално, в огромна несъвършеност. Той го показва първичен, показва го груб, показва го комбинативен в лицето на другия брат, но в някаква степен отвратително комбинативен. И жената сглобява тази груба първичност, ужасно груба първичност, с другата комбинативност, за да може да осъществи, да задоволи вътре собствените си очакване за мъжкия свят. Когато виждаме тази комбинация и когато накрая тя получава това убийство, т.е. случва се с нея, пак казвам, като отмъщение, защото те не са могли да се справят с нея. Те не са могли да отговорят чрез тази първичност и дори чрез комбинативността на сложността на нейната манипулативност. Защото тя ги манипулира по един откровен начин. Качи се на камбанарията, открадни едик, открадни от потира камъните, които мислиш за скъпоценни. И тук Симеон ни казва, жената е меркантилна. Това е истината за нея. Крадеш камъни, после се оказва, че са стъклени, ама вече свършила работата. След това се катериш по някаква камбанария с риск на живота си.
Тоест тя те подлага дори в това отношение, те рискува само и само да задоволи веднъж манипулативността, втори път резултата, материалния резултат от тази манипулативност, и тя ги скрива и ги къта тези работи, за да може е така да са за всеки случай там. Така че в случая, доволен от това, което ни разказа господин Димитров, не споделям единствено това, че става дума за един любовен триъгълник. Това е твърде опростенческо. Става дума за използването на един любовен триъгълник формално, за да бъдат разкрити едни много дълбоки отношения на автора към двата пола. Към това, което той харесва или това, което той не харесва, към това, което го е очаровало или го е разочаровало, и към това, което той самия не може да бъде. Защото той не може да бъде явно нито той е силен мъж, огрубен с голяма глава или с каквото искате, нито може да бъде и онзи другия. За да бъде, за да се изложи на цялата сложност на женската душа. Може би интересно, като задочен отговор, че Сименон се слави с това, че имал страшно много жени през живота си, има три брака. Даже втората му жена казва, не е вярно, че той е спал с 11 000 жени. Бяха само 7 000. Значи това е хрестоматийната, нали, в едно интервю го казва, но завършва живота си така с течение на напредване на възрастта по крайно романтичен начин. Казвам го дори без ирония. Жени са, третия му брак дори е без подпис, той е практически брачно съжителство, неформално, за своята прислужница. Ако не се лъжи, и казва, че просто той е най-щастлив с нея и открил любовта на стари години. Тя го направила мъж и човек, 11 000-ната и първата жена. Да. Аз само искам да допълня към това, което професор Людмил Георгиев каза, много, много интересно, и към това, което и Васил каза, че всъщност фаталната жена е жанров белек именно на нуара. Така да се каже, винаги имаме една жена, и това много често се среща и в съвременните криминални филми, която съсипва, убира, палачи жертва. Да, едно особено, което всъщност много често събужда въпроса, дали всъщност този роман не е, и този жанр не е скрито мачистки. Това е сериозен проблем и сериозно обвинение. Дали той не експлоатира един все пак безкрайно традиционен и пошъл образ на жената, като тотална съблазнителка, използвачка и така нататък. И в този смисъл да я по някакъв начин да я шаблонизира в една мъжка фантазия. Фантазията фактически на всеки, на много често на мъжете, които, така да се каже, са социално активни, но сексуално пасивни, си представят фактически именно, така да се каже, тази съблазняваща жена, именно отговаряща на тяхната специфична мъжка сексуална пасивност. В този смисъл е, т.е. отговаряща, събуждаща и така нататък. Така че дали тук не става въпрос за тази експлоатация на мъжка фантазия за жена, е голям проблем. Но може би Васил, това, което каза, да. Интересен момент е, че тя е толкова силна, тази жена, че се осмелява дори да се самоубие. Защото Сименон много точно го е показал, че тя, по-малкият брат казва, че тя, ако се жени за по-големия, той ще убие. И тя, въпреки това предупреждение, може би именно заради него, защото иска да се самоунищожи, приема това предложение за брак, и книгата завършва с гибелта практически на всички основни герои. Лично за мен Сименон
реалистично, психологически, много дълбоко, дълбинно изказва, експонира образа на тази жена, но той пише с голяма любов и симпатия към жените. Има лично това е моето мнение, което отговаря и до известна степен лично според мен и на едно така немалко познание на женската природа. Безспорно има един така идиотски положителен в стилистиката на Достоевски, в трицата на Достоевски го казвам образ на жената. Това е майката, която е търпяла дълги години мъжа и да изневерява заради него. В цялата фамилия фалира след това. Той ипотекира голямото имение, имала е любовница, от която пипва сифилис в големия град. И след това по наследство, тъй като тогава сифилиса не се е лекувал както днес, всъщност едното дете е кривогледало, другото дете е с екзема, третото изоставащо развитие, голямата глава между другото е признак на хидроцефалия. Казва, нали, намеква Сименон, това не е някаква мъжественост, някакъв американски мачо-каубой с голяма глава, нали, някакъв сексуален терминатор, това е просто хидроцефалия. Така че този човек изсипва живота и тя през цялото време го обича и мълчи. И се срива психически, когато вижда, че сина и възпроизвежда този модел. Така че като контрапункт на обърканата тинейджерка, 16-годишната Едме, която вижда, че най-моралното в кавички нещо, което може да направи е да се самоубие, като вижда каква е ирационална бездна от грях е тя самата и колко фатално действа на всички. Като контрапункт на това е мълчаливото, смирено носене на кръст от страна на майката. Ако трябва да допълня малко към това, което казва Василий, което беше много хубаво, всъщност къде трябва да търсим защитата на този роман в обвинението, че е мачистки. Може би в това, че всъщност той изобразява жената наистина като другият пол в лакановия смисъл на думата. Не другия пол с друга сексуалност, но другия пол изобщо. Така да скажа, онова, което е някакси непознаваемо. Онова, което не можем да определим и онова, което самото то по някакъв начин не може да определи себе си. Тази особеност на това изплъзване... Да, декаденство и символизъм. Да, да. В смисъл, това, което ни убива, просто ни убива и то. Да. Това е декаденски образ на жената. Да, да, абсолютно, да. Да, това е много, да, много, много любопитно. Но сега, може би да дадем на вас думата. Благодаря ви. Няма как, след като казах, че ще говоря, въпреки, че на мен ми е по-интересно да слушам в интерес на истината, затова съм дошла. Казах ви, че това е първият роман на Френски, който прочетох. То беше малко на сила, тъй като трябваше да прочетем роман и не беше мой избор, просто книгата ме намери. Сигурно не е било случайно в 8-ми клас. Много се мъчих над нея, защото нали, всяка трета дума трябваше да проверявам. Представете си в онези времена. Не съм учила френски от малка. Но в един момент това, което нали, говори в полза на книгата е, че престанах да проверявам думите и се отдадох просто на четенето и разбирах без да разбирам. И се получи някаква симбиоза. Тук съм съгласна с Надя Терзиева, че стилът е омагьосващ и наистина той компенсира тежестта на всичко, което се случва. На цялата трагедия, която в някакъв смисъл си е гръцка трагедия и класическа трагедия. И понеже тук всички толкова много задълбаха в психологията, с което също съм напълно съгласна, на мен ми се иска да откроя едно друго нещо, което ми направи впечатление още тогава, защото по това, и преди малко Данчо спомена, но той изчезна някъде. Той каза, че на моменти му е приличал на Елин Пелин. И на мен също. Не знам дали защото по това време трябваше да четем Елин Пелин и аз съм го чела, и защото много го обичам. За мен Елин Пелин е невероятен психолог, но има този момент, един социален момент, не знам дали сте забелязали, на сблъсъка между града и селото. Едме идва от града, а те са селски деца, фермерски деца. И всъщност тя носи със себе си една друга култура. Отивайки там, тя деградира, но същевременно тях в някакъв смисъл ги, как да кажа, не точно, че ги окултурява, но просто ги побърква с това нещо, което вкарва. И има го това, например, в Елин Пелин го има в Ангелинка, да речем. Там нещата не са толкова брутални, защото нашата патриархална култура не позволява, не би могла да позволи, или ако имало такова нещо, трудно може да си представим роман написан по този начин, но по това време, нали, началото на 30-те години.
Но го има навсякъде това, как да кажа, за мен това просто беше много, много очевидно. И сега, като ви слушах, отново ми излезе тази тема за сблъсъка между града и селото, като града е в ролята на жената, вамп, изкусителка, въплъщаваща нещо сложно, както каза, много по-сложно, както каза професор Георгиев. Една сложност, която тя жената, която не приема простотата на мъжете и се опитва да си ги сглоби, от този взема едно, от другия друго, нали? Това е простотата на селото срещу сложността на града, може и по този, нали, много интелектуален начин да се мисли. Ето, виждаш, без да знам. Еми, ето. И сега, като да заключа с това, че имам един много любим музикант, композитор, всички познаете, Жак Брел, който е белгиец. Той има една песен «Жев». И аз съм се питала винаги дали този персонаж не е вдъхновен от един от героите на Сименон, защото изобщо в белгийския пейзаж и белгийската литература има нещо много тежко, но много силно психологическо, което много е трудно се намира някъде другаде. То е смазващо. Просто при Брел има едни текстове, не знам дали сте се замислили, сте ги чели на български. Той е... Просто там имаше един за буржуазията, нали, да речем. Неговото отношение към буржуазията. Буржуазията са като свине. Колкото повече старе, толкова повече се заприличват на прасета. Нали, съвсем буквален превод. Le bourgeois c'est comme le cochon. Plus ça devient vieux, plus ça devient bête. И някакси като настроение, като меланхолия, като човечност, защото аз мятам, че Сименон е един много човечен писател, въпреки всичко, което казахме за него. Състрадателна човечност, да, напълно съм съгласна. И така, някакви разхвърлени разсъждения, които благодаря, че ме изслушахте, и аз благодаря за вашите споделяния. Много хубаво, много благодаря, че се насочвате именно към Елин Пелин, защото Елин Пелин не трябва да бъде подценяван. Той, така да се каже, също е свързан с френската култура. Той посещава Франция, учи се там и така нататък. Тоест, това не е просто автор, който така някакси ние сме свикнали да го възприемем като някакъв локален, регионален и прочия автор, но действително неговите сюжети са много, много съвременни за това, което той пише. Там има и фатални жени и така нататък. Да, разбира се, има всички тези неща. Има и дегенерати, има и сифилис в гераците. И всички тези теми ги има. Така че... Да, и използвам. Да, за Елин Пелин, да. Особено е състоянието, да. Да, така че това е действително автор, който зад тези привидно битови сюжети вкарва неща, които са много актуални за своето време, така че това не е някакъв, така да скажем, тузебец в литературата, а по-скоро човек, който е в актуалните тенденции на своето време, на своето писане, и с символизма има връзка и така нататък, и с декаданса. Други изказвания, може би вие или... Не, добре. Добре, да, заповядайте. Благодаря. По повод разграждащия град, оттам също е любовницата с сифилиса, нали? Така че всичко идва оттам. Да. Фаталната жена, която споменахме, да, при Джеймс Кайн също е много силно застъпена, при всичките му наследници, като Джим Томпсън. Сифилисът и... Както се спомена, тогава не е имало антибиотик, така че това е до някаква степен последната епоха, в която това, което се описва като нравствено падение, се проявява веднага в физическия свят като грях, който се предава по наследство. Затова и в известен смисъл сексуалната революция можа да настъпи чак с комбинацията на антибиотик плюс контрацептив. Иначе преди това веднага започва да се сбъдват всички библейски. Да, това е последното. Това е последният изблик на
природно съвпадение с старите патриархални забрани преди най-накрая и за това науката да... Да, да, те малко паралелно с Меркюри олицетвориха чрез себе си. Много, много благодаря. Болестта наистина е изключително важна в литературата и изобщо в репрезентацията на проблемите. Многократно коментирано е това. Други изказвания, впечатления, заповядайте. Втората половина на това, което... За, да, за поведението на съответното момиче, съответната жена, че в известен смисъл, може би това е не само критика на женското начало, но и описание на това какво се случва, когато има разграждане на социалните структури, които сдържат. Защото се очаква гражданинът и селянинът да сдържа себе си отвътре, но има и външни издържащи структури. И когато те не работят, просто се описва до какво може да доведе това. Дори до някъде го има в Анна Каренина, където също може да се каже, че голямата трагедия е не си знаеш мястото и се опитваш да строиш своето щастие върху нещастието на другия. По повод експлоатацията на мъжете, в наши дни има една онлайн реакционна маносфера на недоволни жени в англоязичния интернет. Част от тях са те наречените инселовци, инволантери селибейт, които просто нямат достъп по една или друга причина. И те са измислили терминът «шит-тест», който се очаква, че по време на предбрачна игра жената винаги ще дава поредица шит-тестове, които ти трябва да преминеш, за да покажеш, че ставаш. Така че иди там, намери, еди какво си, открадни това, онова също може да е нещо такова. Благодаря. Благодаря, благодаря много. Да. И не съм учуден от това, че тя я видя, за отношенията между градско-селско. Това е много силна линия. Не напразно, както казахте, града е женски. Жената тренира в града. Това е тренировъчното и поле, защото града е емоционален. На село е материално всичко. Там няма какво да тренира. Там тя няма как да се прояви със сложната си емоционалност в тая работа между земята, овцете и другите неща. Така че тук го виждаме това с пълна сила и не напразно тази сложна малка жена, защото тя е достатъчно малка, но виждате какви неща прави, идва от града и ги прави. И тези материални мъже там не могат да се оправят много добре. Така че това е много, много хубава част от романа. Наистина, разбира се, тук също, което бих добавила и сложното отношение на този роман като представител на белгийската литература към френското. Известно е сложното отношение между двата френскоязични народа. Някак този роман като чели по един сложен начин се противопоставя на изтънчеността на френската класика. По един, именно за да отговори на това презрително отношение на французите към белгийците, което е много известно, и тези постоянни шеги на французите с белгийците и така нататък. Като че ли той се опитва да се докосне до много по-първични, груби неща, за разлика от тази изтънчена френска класика, която някакси френски канон, който е бъдеш. Да. Интересно е в така хоризонта на федералистското мислене едме, както самия Сименон е плод на валонско-фламандски брак.
И парадоксът е, че в Брюксел тя е възпитавана по валонски, френскоязична, тя не знае фламандски. Тоест много малко от тези 10 члена на цялото семейство и разбират. Тя може да си говори само с няколко души. Другите просто езика на тялото, на тази довербална комуникация, излъчването на гласа, дори самата майка, която смирената майка не я разбира. Тя съди за това, което се случва по-скоро, както казах, по довербалната комуникация. И просто е интересно какво се случва, ако възприемем, че това е един символ на Белгия. Какво ще стане, ако се съберем и заживеем наистина заедно, ще се избием. Така че горе-долу може и това да е една субтилна критика на Сименон към факта, че така, началото на Втората световна война фламандците малко или много са били в едно по-починено културно, субординирано положение. Знаеме, че тяхната борба за права се увенчава с успех в бунтовете в университета Льовен през 60-те години. Това обуславя и факта, че фламандците в много по-голяма степен симпатизират на нацистските окупатори, именно защото са, както ирландците, спрямо на Обединеното кралство по време на двете световни войни. И заради това след освобождението доста фламандци са нали, репресирани. Има и филми за това, защо те симпатизират повече на Хитлерите и така нататък. Така че Сименон има и това богатство да рефлектира върху националната белгийска съдба през богатството да бъде от един смесен валонско-фламандски брак. Много благодаря. Действително голям е проблема действително за тази сложна белгийска идентичност, тази разделеност езикова, която е между два езика, които бъдат към съвсем различни езикови семейства и е много трудно изобщо събирането, контакта между тях и така нататък. И разбира се, нацистското минало, което също е много важно, този колаборационистки момент в Белгия, който е голямо петно в нейната история. Последни, може би, думи. Бих искал изключително много да ви благодаря. Беше прекрасна дискусия, много, много любопитна за един толкова интересен текст. Следващият път ще говорим за един също така важен текст. Това е на Юкио Мишима. Морякът, комуто морето обърна гръб. Кога ще бъде това, когато се падаше? 25 март някъде, да. Така че, да, 25 март просто ще говорим за този прекрасен роман. Да, да, прекрасен роман на голям писател, наистина, но изключително важен. Да. Благодаря ви много. До скоро. До скоро на чаша вино можем да продължим разговорите. Благодаря. Много, много, много благодаря. Прекрасно беше. Не, прекрасно беше. Извънна и ми каза, че бе станало объркване с тайминга. Да, е.